Здравейте хора, аз съм Ксилер от БГ, тук при мен е Дефор 9 и някой ми пише изчакайте малко. И така хора, върнахме се. Ти си направил прозорчета. О май гад, човек, нямаме И така, човек, аз ще помогна малко. Дей! Ето. Ти дори нямаш... И така хора, продължаваме. И аз пак продължаваме. Това е нов клип, защото онзи пак не се получи. Просто направо... Защо го казваш? Хората не знаят. Бе, остави, бе. Какво остана? Аз мога да кажа, направих този видеоклипа, който те вярва. Какво? С този видеоклипа? Да, Всъщност нямаш този видеоклипа. Тома не съм ги качвал. Искаш да ги кача? Колко? Да. Да ги видим. Аз ще ги кача. Това ще отнеме няколко месеца. И така хора, чакайте малко пак. И така хора, бившото гадже пишеше. Че нали уж изтри скайпа? Не е верно, ти пък. Защо не го махнеш? Що сега ще пише, любими. Опа! Извинете хора, че погледна скайпа си, извинете. Моя грешка. Наистина е твоя грешка. Не се прави така. Аре бе, опа. Чека, само ще ви критикувам клипа. Ако ме го критикуваш. Ще виновен ли съм, че не се получава? Виновен ли съм, че не се получава? Виновен ли съм, че ти само знаеш да критикуваш? Виновен ли съм, че искам да критикувам? Да. Какво? Че критикуваш, стига бе! С кой съм виновен, че искам да критикувам, кажи? Виновен си! Критикувате се. Критикуваш! Не критикувам, аз казвам истината. Истината казваш? Да, казвам истината. Така ли бе? Казваш истината? Да. Човек, къде щинаха ли главата всъщност? Никъде. В тебе са! Не са. Имаш 4 легла. Признай се! Няма. Траписа. Признай си. Няма. Ти нали ги взел, бе? Аз нали видял, бе? Не лъжи? Няма, бе. Не лъжи. Няма. Нямаш. Не лъжа, няма. Някой е взел нещата. Тогава ще можеш ли да ми споделиш екрана? Нещата са ги взел. Ще пише това. Кое? Печката я принести до моята. Че тя е до твоята. Над моята дядо. Че ми трябва нещо. И аз сега ще щупя моята, така че се пази. Пази се. Да. Сега да го сложим над това. Благодаря. За кое? Бе, това си е моето! Това са моето... Човек, аз си я сложих! Кое? Къде ми ще на моята печка, бе, Не. Траписа. Какво правиш? Аха! Какво ха? Ето къде е. Нямам никакви легла. Да, само за дете ги виждам тука. Нямам никакви легла. И ще сложиш още две тук. Не, няма. Фаним бас. Ще намериш ли воно, че ми трябва? Мога да ти дам. Какво? Рез, ТП, Фриенд. Остай, аз намерих воно да направиш легла, спокойно аз се прави. Аз мога да ти дам 1000 вълна. Човек, аз намерих. Кой аз намерих воно? Все пак ще дам.
Чека се мен, спокойно. Да, обаче ще ти дам още. Добре, си дам да. Вълната винаги ни е потрябвала. Аре, лаги, майната. Колко вълна искаш? Но не трябва вече, аз си имам. Окей, аз съм взел 3. Направих си лева, спокойно. Ама все пак съм взел за всеки случай 3. Да, както предположих. Селе. Човек, ти имаш 2 чиста! Да, и... Окей. Чека, не стига място, аз съм адски много неща. О, как така адски много неща? Човек, на мен е втория, че ти сега ще ми се напълни още малко. Един. Трябва си? Трябва да съм гладен. Серем. Смешна песничка, ама серем се. Човек, лягай се! Човек, аз ще отида в къщата на Даниел. Умрях! Вай. Къде ми ще на хайта мечи? Ало? Ало? Изчакайте за момент, че на моя приятел не му спря. Те? Къде изчинаха айтамите? Дето умрях. Майче спрянета, а? Точно така. Открих си айтамите. Е, браво. Къде ми изчезнаха бутушките? О, Бутушките ми изчезнаха. е, браво. Браво! Ти наред ли си? Ето ги. Не те е било кола. И те изчезнаха бутушките. Аз имам мартунки. Окей. И така, хора, аз отивам в холма на един мой приятел, който ми беше... Човек, бащанка... Опа. И така, хора, изчакайте пак. И така, хора, холмът на моя фора бе изгрифен. Точно. И отивам горе. Ти имаш ли дърво? Дърво, да. Плиз малко. Лагна ме. Хей, плиз! Трябва ме, човек. Зато Аре бе. Окей. Аз ще го върна и сега. Човек, идвай. Чакай, че тук съм заед. Човек. Заед съм. Човек. Изчакай, че съм заед. Чакай малко. И така, хора. Правя си още една табелка. И още 2 че. И още един двоен че.